Така, добър ден. Проведохме видеоконферентна връзка с колегите от четворката, в която до сега работиме няколко години. Президента Вучич, колегата Мицотакис и Людовик Орбан, румънския премиер. На 1 юни във Варна ще проведем физическа среща. Това, което се договорихме с Гърция, от 1 юни пускаме свободно, без карантиниране, бизнес, семейни връзки, дипломатически, хуманитарни и транспорт. С сърбите същото в двустранни декларации от 1 юни. Румънският парламент, тъй като така, знаете, румънското правителство е в оставка, в малцинство, истински се надяваме и с надежда и от тримата нас, и от Вучич, и от Мицотакис, и от мен, се надяваме да вземат решение, което е да е в унисон с решенията, които взехме трите държави. Така че и с Румъния да махнем тази 14-дневна карантина, която спъва доста от работата в момента. Горе-долу се декларацията ще има на границите такъв вид. Максимално семпла с трите имена. Нямам симптоми, не съм под карантина. Запознат с съответната епидемиологична обстановка в Република България или Сърбия или Румъния или Гърция. Пътувам на собствен риск. Вече всички държави в Европейския съюз, които сме, имат важаща застраховка, така че това е ясно. И съответно телефон за контакт. Горе-долу около тази декларация сме се спрели. Сега външните министри и съответно вътрешните министри, които съответно присъстваха на заседанията, на заседанието, което проведохме, и кабинетите съответно на Гърция, Румъния и Сърбия също бяха там, така че на ниво министри ще започнат по най-бързия начин уеднаквяването и съответно двустранните критерии за движение. Всички поздравиха България до един с най-добро справяне в региона и изобщо в страната с епидемията, което е безспорно, и затова в момента ние сме и лидери в първите и бързи, поетапни, но със стриктно спазване съответно на условията и за дистанция, и за дезинфекция. Така че да се научиме да живееме и да живееме с мисълта, че вируса е тука и предупрежденията, които валят към нас, са на достатъчно сериозни институции, за да ги коментирам, Световна здравна организация, НАТО и всички останали. Но вие сами виждате, че в момента данните са такива, че може с точната дума е премерен риск да направим така, че да заработят повече системи, което да гарантира и някакви приходи и съответно в хората, в доходи, като доходи, заплати и съответно и в бюджета. По този начин трудно ще удържи света, камо ли България. Това сме направили днеска към момент. Детските градини, яслите, имахте възможност да чуете как и по какъв ред, с отговорността, разбира се, на местната власт, им даваме възможност да го правят. Така че от първи и ресторантите можем да мислиме да ги отваряме. Защото всичко това, което се говори и се прави, гърците имат вече правителствено решение от 15 юни за чужди граждани да ги отворят.
Така че в сферата на тези четири държави, горе-долу, всички действаме по един и същи начин. И това беше и целта на днешния разговор. А на 1 юни, живот и здраве, имам оговорката и с президента Вучич да види как се изгражда Балкански поток, лотовете на магистрала Европа към Белград, а с колегата Мицотакис, съответно пък интерконектора с Гърция, магистрала Струма и всички проекти, които въпреки кризата не спряхме, а продължихме да ги работим. Ако имате въпроси, ще ви отговоря. Господин премиер, Нова телевизия, Таня Иванова. На фона на всичките мерки, които взимате и преговорите, които водите за улесняване на туризма, има протести. Днес протестираха превозвачите, искат среща с вас. Ще се срещнат. Със всички се срещаме. И тези мерки, това, което всеки ден правиме, то е свързано и с тях. Защото в един момент какво се получава? Всички системи трябва да бъдат захранвани с стотици милиони и милиарди. Да, някои казват, ама парите ще ли дойдат от Европейския съюз? Те не идват от Европейския съюз, защото ние, освен че имаме вноски огромни, които внасяме там, Европейския съюз все още няма прият бюджет и съответно, ако се тегли такъв заем от Европейския съюз, всяка една от нашите държави трябва реципрочно да издаде банкова гаранция. За България мисля, че около 105-6 милиона евро. Да не кажа точна цифра, но над 100 милиона евро, което трябва да мине през парламента, да го одобрят, тогава да се включиме и ние във всичките тези проекти. А и те казват, взимайте си парите от бъдещето на програмите. Хубаво, ма, ако ние сме некоректни, сега вземем и похарчиме тези пари, какво ще правят след 2 години? Какво ще правят след 3 години? Това са парите от следващия програмен период. Освен това, те казват и друго. Зелената сделка върви в пълния си обем. Така че и оттам си вземете пари за зелената сделка да си оправите централите. Сирич, ние сме доволни от това, което Европейския съюз казва, но все пак и чакаме нещо по-простичко. Другото е малко игра на думи, игра на хартия. Да, много ни се развързаха ръцете, но става въпрос за нашите пари. Не от допълнителни пари, а за нашите, които са ни по програмите. И не на последно място, още чакаме 1 милион тестове. Добре, че колегите поработиха активно и виждате, че въпреки недостига, тестуваме средноевропейски, горе-долу, колкото всички останали. Господин премиер, днес президентът Радев каза, че по време на вашето управление са умрели 600 000 българи и че си приписвате заслугите на медиците по време на тази криза. Освен това каза, че ако той управлява, няма да се краде, което е индиректно обвинение, че вие крадете. Ще отговорите по някакъв начин. Вярно ли така е казал? Какво? Вярно ли така е казал? С риск да те засегна, не вярвам, че един обединител на нацията, държавен глава, вече 4 години, може да произнесе такива думи. Защото, ако си спомниме тези 3-4 месеца на служебно правителство, когато той беше и президент, и премиер, и единственото, с което запомнихме тези 3-4 месеца, беше с много скоростно желание да се похарчат загрипените милиарди, с липсата на над 100 милиона в митниците вследствие на бума на контрабандата по време на това управление. И ние никога не сме си позволили такъв тон и такива квалификации. А да не говорим и за хъкането и мъкането, което всички чухме. Така че в ден, в който, ама виждате, с огромни усилия се умяваме да
стъпка по стъпка да връщаме живота, въпреки страха на колегите. Е, сега Еди Рама се обади точно преди да слеза. Вика, кажи какво правиш, да правим и ние същото. И затова с хиляди страхове продължаваме да се движиме напред и за сега не се налага да вземем и такива дългове да направим. Защото тези дългове пак има кой да ги праща, да ги след това ще ги плати някой. А що се касае, аз не съм чул авиокомпании на това, което, ако е вярвам, пак казвам, аз не вярвам, да кажеш, че по времето на управлението на някой са умрели 600 000 души. Това е все едно авиокомпания да рекламира колко по-малко нейните самолети падат от други, те авиокомпании. 4 години той е държавен глава. Значи поне 200 000 са умрели по неговото управление, когато е върховен главнокомандващ и държавен глава. Аз съм едва на третата позиция. Толкова са умрели. Но аз понеже съм позитивен човек и понеже много внимателно слушах вчера неговата вице-президентка Йотова сутринта, и то беше малко дори с генерал Мутафчийски заедно, чакахме брифинга да го гледаме и я гледаме госпожа Йотова, вице-президентка, която казва, че аз съм скрил Мутафчийски. Аз му викам, къде си бе човек? А той срещу мене. Пиеме кафе и гледаме Тодор. Тя казва, вижте какво направи той с него, скри го, е такива работи. Но такива лъжи. Та, аз поне съм чух и тя вика, ние заедно трябва да излезем от кризата. Е, това ли е заедно, бе, да излезат да кажат, че ми, аз само помолих да ми направят, понеже съм позитивен човек. Понеже съм позитивен човек и ще завърша така. По време на нашето управление, трябва да съм точен с цифрите. Са се родили над 770 000 млади хора. Щом смъртността е заради нас. Значи и с 150-200 000 повече млади българи са се родили по време на нашето управление. Това логика ли е? Това държавен глава ли е? Да... Ами, две и... При... Под време на неговата партия, която управлявала, ето тук е само да видя, коя година, 2005-та да речеме, са починали 113 000. 2019-та са 108 000. При неговата партия мрът повече. Вие представите ли си къде е изпаднал този човек? С какви данни да се замеряме, когато аз говоря с лидерите на Балканите, как да... докараме пари, как да влезат хора в ресторантите, как да влезат в хотелите, как тези, които ме питате, че протестират, да возят туристи, да возят, за да си изкарват парите, а не да ги събереме от данъците на хората и да ги раздадеме. Е, това правиме цял ден. Това, повтарям, ако е вярно, което казваш, ако е вярно, това за заедно да излезем от кризата ли? Това ли е добронамереността, с която те действат? Не виждате колко са лицемерни. Вицето обяснява как заедно, как ние трябва да сме, нали, заедно. Ма, това аз го говорих, ходих един път, ходих два пъти с целия щаб при него. Но да изпаднеш да обясняваш, че по време на това управление са починали толкова хора, ами то по всяко едно управление са почивали хора. Може да ги вадим и да ги показваме. Но това не е продуктивно. Днеска имаме добра новина. Новината е, че с колегите от Балканите започваме да работим много активно и в следващата, след от 1 юни да паднат 14-дневните карантини от двете страни. Това е важно. Това е, дай Боже, да Мутафчийски да държиме тези ниски прагове. Месец, два, три да работи туризма, да работят бизнесите на пълни обороти. Това доста ще ни облегчи като държава.
Господин Борисов, давате глътка въздух на българската икономика, но колко дълго ще издържи фиска и икономиката без да взимаме международни заеми, каквото разрешение получихте от Народното събрание? И преди година ГЕРБ започна една инициатива за изсветляване на приватизацията и приватизационните договори към екс-главния прокурор Цацаров. Ще продължите ли да настоявате за изсветляване на тази приватизация и в този ред на мисли във връзка с вчерашната новина за създаване на Държавна петролна компания? В България може би е единствената нефтена рафинерия в света Плама Плевен, която фалира, и ще поискате ли да се разследва фалита на Плама Плевен заедно с приватизацията? Вижте, цялото ми внимание е насочено и на колегите в момента за излизането от рецесията, която коронавируса ни доведе. И това го правим на пълни обороти. Да се връщаме сега, да си говорим, ще дойде време и за това. Най-важното в момента е всяко работно място, всяка възможност, всеки лев, всеко евро, долар да може да бъде докаран в държавата и съответно хората да работят и да си получават заплатите. Защото няма система. Колко заеми ще вземем? Нали? После пак ще ги връщаме ние. По-добре сега да се стегнем, да излезем от платото и да тръгнем обратно нагоре, където бяхме. Вие видяхте, за март месец България е втората в Европа, преди да дойде коронавируса. Във всяко едно отношение. Финансово, икономическо, във всяко едно отношение. Слушам. Господин премьер Лъчезар Лисицов, флагман. Миналата седмица един много могъщ бизнесмен каза, че Делян Пеевски дърпа конците като паяк в държавата. Его знам. Не искам и да ги коментирам. Моля да кажете, винаги съм се чудил откъде идва тая власт на господин Пеевски. Аз не знам кое дърпа. Кое дърпа? Този бизнес. Каза, че е назначил главния прокурор Иван Гешев, примерно. Васил Бошков каза това нещо. Така ли? Как ще го назначи? Има Висш съдебен съвет, има политически партии, има толкова кръгове минаха. Тоест, това е мит за властта на Делян Пеевски, така ли? Освен да прави дарения, аз не съм чул в последните месеци с нещо да се е занимавал. По ваше време увеличила ли се неговата власт? По никакъв начин. Той е депутат, като всички останали. Господин Борисов, имам два въпроса към вас, Станислав Балабанов, телевизия 7-8. Първият е свързан с икономическите мерки, тъй като си говорим, че ще излизаме от рецесията. Осъзнавате ли, че до момента насочените средства към хората са единствено и под формата само на кредити? Не, и на грантове. Грантовете са по-скоро към фирмите. Говорим за хората и искам за да ви хората, попитам. Това са хората. Искам да ви попитам, знаете ли, че много от хората няма да имат възможността да се възползват дори от кредити? Къде са обещаваните рекламни кампании на господин Горанов за рекламни клипове, които ще обясняват на хората как да кандидатстват за тези кредити? И тъй като говорите, че винаги търпението ви много рано се изчерпва към дадени министри, които бъркат по отношение на управлението или издействията си, как ще коментирате тези действия с кредитите и как ще коментирате всички тези SMS и бележки, които хвърчат от последните дни? И изобщо, обсъждали ли сте бъдеща оставка на финансовия министър поради тези теми? Това е първият въпрос. Не. Продължете. А кредитите и хората, които не могат да се възползват, какво ви е мнението за тях? В пълен обем. И кредити, и грантове. И работиме върху това. Не могат да се възползват заради условията по кандидатстване много хора, господин Борисов. Ако не сте наясно, питайте, ще ви разяснат. Наистина по условията е така. Естествено. Никой не е бил подготвен десетки хиляди фирми едновременно да влезат и да получат кредити. Бихте ли променили тези условия? Вестнико разпространението върви много добре. Бихте ли променили условията, за да може с повече хора да кандидатстват за тези помощи? Половин милион в момента влязоха в системата. Служете по 5 минути на всяка. Има техническо време, което трябва да бъдат обработени. Втория въпрос, да си го задам и приключвам. Втория въпрос, господин Борисов. Слушам и вас, защото няма да... Виктор Денисов, за България, ОНЕР, едно уточнение за тези 14 дни. Само декларация ли ще е необходима? Министерството на вътрешните работи, как ще се извършва контролът на всички тези, които близят? Всеки останал контрол се извършва както и преди коронавируса. Единственото ново, като си дадеш личната карта или паспорта,
както в много, примерно, ако си пътувал за Щатите, за Сингапур, в самолета ги раздават или съответно си разпечатваш вкъщи и си попълваш трите имена и съответно телефон за контакт. И заедно с паспорта даваш и декларацията. Защо? Ако се окаже, че примерно брат ти, сестра ти, жена ти, близък имаш болен, да могат да те намерят, да ти кажат да се прибереш. Уточнение, казахте 1 юни ресторантите. Какво точно се има предвид ресторантите на закрито, защото сега една част работят, нали, на открито само състояние? За? За 1 юни за ресторантите. Аз мисля, че можем вече да говорим, след като говорим за туризъм в този период, че трябва да отворим ресторантите. Все пак имаме до тогава 10 дена. На закрито. На закрито, да. Господин премиер, БНТ, добър ден. Позволите един въпрос. Облекченията, които днес сте договорили с колегите си, важат ли за граничните райони? Питам, защото има проблем с българите в Босилеград от 3 месеца поне. Дали те ще могат да започнат да влизат в България свободно? Те са много тясно свързани с България. Аз мисля, че това го решихме преди няколко дена, Кати. Те се влизат, да. Влизат спокойно. Отговори им, да, не? Или Кати? Влизат още преди 2 седмици. Започнахме тази инициатива с Сърбия. С Румъния също има такава договорка, знаете, за пограничните работници. От това, което се договориха, знам за този казус. Има една фирма, която твърди, че не попада в 50 км, но това е конкретен казус. Иначе мярката работи и те влизат. Всъщност, точно това беше целта. Все пак тези хора, нашите народници, които живеят там, работят тук, могат да преминават. Сме вредно за контакти и влизат. А иначе от 1 юни, както се разбрахме на двустранна основа с Сърбия, де-факто ще паднат по-голяма част от ограниченията, така че ще им бъде още по-лесно и на тях няма да показват тези неща. Само с декларация ще. И още един въпрос, ако позволите. С кои други държави България има готовност да прилага такива облекчени мерки, както препоръчва? С Австрия и Германия в момента говорим активно, тъй като техните и търговски камери са много активни. Много заводи има в България, които са поръчали машини, трябва да им дадат инженерите, трябва да ги монтират, трябва да се... Така че и с тях работим активно. И България е една от най-любимите дестинации за туризъм в Германия. Виждате и по тяхните медии как се говори тези дни. Така че се надявам да стане бързо и добре. Господин Борисов, вестник 24 часа. От вашата партия ГЕРБ внесоха предложение да се намали ДДС на книгите. А защо не предложихте такова за вестниците и списанията? Те не влизат ли във вашето определение за духовна храна? Вижте, тая тема сега на всички да свалиме ДДС-то е ясна, рискова. В момент, който приходите са толкова занижени, направихме това изключение за книгите и за ресторантьорите, поради факта, пак се връщам на ресторантьорите, че на тях буквално им бяхме забранили да работят. Мария Нинова, Телеграф Медиа. Господин Борисов, като идвах насам под прозорците, ви имаше абитуриенти, бяха се събрали около 10-15 човека, сигурно сте ги чули, без предпазни маски, без нищо. Какво се свиркаха, бяха в коли. Да, не, в коли. И отвънка бяха. Ей, отвънка да. Не съм ги видял. Да, само чух, че свиркаха. Не спазваха дистанция. Какво се случва с абитуриентските балове? Получаваме сигнали, че в провинцията ще се провежда така, както предни години са се провеждали. Има време да вземат мерки много ясно. Като бяха при нас, се разбрахме и при какви условия ги разрешаваме. Ако продължат така, по същия начин ще ги забраниме, както преди. Много пъти ясно казахме, че умоляваме да се спазват мерките. Само те могат да ни дадат възможност да продължаваме напред и все повече да се връщаме към нормалния начин на живот. Като не ги спазват, пак рестрикции. Не е нужно. Затова и с Вълчев говорете, обърнете се към тези млади хора, абитуриенти. Но тези, които видях, свиркаха верно, дигаха шум, но си бяха с колите си и правиха кръгчета. Добър ден, господин Борисов, Десислава Ризова, БТВ. Бихте ли се спрели малко по-подробно на тези декларации? Ще се носи ли наказателно отговорност за неверни данни? Пред кого се подават? Каква ще е процедурата? И втори въпрос, ако позволите, изчислява ли сте до момента за тези 2 месеца и нещо, какви са загубите за българската икономика от коронакриза? Загубите
са в липсата на приходи. Към 3 милиарда и половина, мисля, че са към момента. Но това, което финансовия министър казва, от сутринта от 7:30 така гледах данните от митници, от приходни агенции. Средата на юни горе-долу ще знаем дали ще можем да изплуваме сами или ще трябва да си помогнем и с кредит. А декларациите, те са малко като декларациите на КПП-тата. За да имаме единственото, което е необвързващо, да знаеме ако лицето, което е влязло от Гърция и е да има телефон за контакт или съответно ако гръцките власти искат да кажат, че има близък болен, да могат да го намерят. Така че като средство за контакт, да, малко утежняващо е, но много по-добре, отколкото да държиме 14-дневна карантина, а всеки, който влиза или излиза това. Не знам кой има толкова дълги почивки. Добър ден. Благодаря ви. Едно уточнение. Понеже попитахте, ще се носи ли наказателна отговорност, това са декларации и съгласия за това, че лицата са уведомени за обстановката, за това, че осъзнават риска и са готови да го носят, за това, че прибивавайки на територията на страната, в случай, ако се разболеят или ако бъдат поставени под карантина, те са наясно с всички условности. И ми позволете да завърша, разбира се, премиера ми позволява да го съобща, от 25-ти, т.е. още от понеделник, отпада карантината за всички шофьори на товарни автомобили, които влизат в страната, българи, както до 3,5 тона, така и над 3,5 тона, също така и автобусните шофьори. Тоест режима, който беше до сега, още от понеделник, така се споразумяхме с бранша, така че това е също едно облегчение за международните водачи. Благодаря. Господин Борисов, морален въпрос, последен морален въпрос. Преди малко си заговорихме за Австрия. Вашия приятел Курц най-вероятно може да бъде съден за думите по време на извънредното положение в Австрия, защото много от политиците и от обществото там ги осъдиха, че те всяват паника. В контекста на тези думи искам да коментирате изказването от миналия ден на генерал Мутафчийски по отношение на това, че ще измрат много хора в едно телевизионно интервю. Вашия коментар по темата и трябва ли човек да носи отговорност за думите си, когато е публичен и дава интервюта? Благодаря. В България няма добро ненаказано. Ние сме единствената държава, която жив политик няма одобрен. Ние почваме да тачиме българите, когато ги обесат, убият, когато са загинали. Аз не си спомням, или може би ме поправете, за жив човек да сме го издигнали в култ, без да го нахулиме. Доктор Мутафчийски. Това е най-точната дума за него. Не професор, не генерал, а доктор. Направил стотици хиляди операции. Маса народ е спасил. Човека се включи, нито аз съм се възползвал от неговите, за да ме обвини някой, че съм ползвал на медиците успехите. Не, и за хубаво, и за лошо ни обвиняват нас. Обедини щаба, и Ангел Кунчев, и Тодор Кантранджиев, и всички останали свършиха много работа. И министър Ананиев. И всички колеги днеска дано са ги записали, мога да им ги пуснете. Всички поздравяваха България как добре се е справила. Не да се очуда и да ни осъдат за това, че добре сме се справили. Какво искате да кажем? Освен едно човешко благодаря, според мен Мутафчийски не заслужава друго. Не заслужава го вкараме в затвора. Цитирах конкретни думи, само при цялото ми уважение към него, разбира се. Еми, аз много го уважавам като доктор. Защото и аз като всеки човек, като легна на операционната при него, ми е правил какво ли не. Сега, какво да го изкараме Мутафчийски да го осъдиме? Или ми осъдете ни в края на краища? И то, между другото,
Е, след такива въпроси си изпускам някои думи, за които, но после ме яд. Като се гледам и все едно не съм яд. Аз имам родено чувство за скромност, за справедливост, имам го. И оня ден, като си силих, за да обяснявам, че това се дължи на мене, на мене, на мене, просто защото ми писна от подобни неща, от подобни въпроси. Ми, Курц, не знам дали ще го осъдат. Те трябва да осъдат всички политици в света. До един. Защото няма лидер в света. От Китай до Щатите, от Корея до... Само от Северна Корея, не знам дали не съм чул изказване. Само там няма друг колега в света, който да не е сял страх и да не е казал, ще умират хора или ще умрат хора. Няма такъв. Нали, единственият, който ме е подкрепил през цялото време, защото и аз със страх се съгласявам и правим едикози, беше Мангаров. Само вика, смело напред, нищо, че... Айде да не го повтарям и него, че и за него ще ме заподозрете. С това и той да бере ядове, като колегата му Тапчийски. Доктора си свърши работата. Продължава да си я върши. Продължава като част всеки един от нас, всеки за своите заслуги. Така че направихме много. Сега искаме да направим още. Ако някой счита, че може повече, познавам ги всичките много добре. И съм ги гледал кой как се справя в определени ситуации. Още малко сме ви нужни. Господин... Няма кой по-добре да се справи. Всичките тези, където виждате. И самия факт, че като аз поканя, всичките идват, отзовават се. Е, защото имаме с какво да кажем, че се справили добре. Транспорта, детските градини, спортовете на открито от утре и всяко едно нещо. От Давчийски, Тодор, Ангел, Ананиев, всяка сутрин, от 7. Всяка мярка се обсъжда. Дали е за Кралев, дали е за Желязков, дали е за туризма или така нататък. И докато накрая не си кажем окей, за да мога да седнем заедно, да, има. Като четох материала на НАТО, ми си изправя косата, където ми е късичка. Това е документ на НАТО. Ако го чета само него, въобще една мярка не трябва да пусна. Ако чета само този документ, с графики и всичко останало. Господин премьер. Или ако четеме на Световната здравна организация. Вестник Марица и приключвам. Да разведрим малко един въпрос. Вярвате ли, че план Насков и Раков ще сработи и ще успее любимия Левски ваш да се спаси? Или пък смятате, че ще продължи шоуто на сегашния собственик за някакви други корисни цели? Преди годините неща ми влияеха. Вече толкова съм обръгнал и знам всяко едно нещо, следствие на какво е, на какви интереси. Даже и BTV се разпознаха в нещо, което аз съвсем друго имах преди. Севда ТВ, Бошков ТВ, Фейсбука се превърна в ТВ. Обаче вие не знам защо така реагирахте. Аз иначе ще так да се извина. Но аз след така давах пример, че много знае голямо уважение се отнасям към вас и виждате, че и гости идват, и мен като ме поканите идват. Така че не виждам защо така се създава едно видимо напрежение. Ние нямаме проблем с никоя медия. И не случайно дадох пример с вестнико разпространението и Желязков тук може да ви каже, защото държавата от сега, като гледам сметките, близо 20 милиона ще ни струва на държавата да може да се разнасят вестниците всяка сутрин 6 часа. Тъй ли е Желязков? Това ли ми каза днес? За да има абсолютна възможност всеки, който иска да види карикатура, да прочете, да я получи и затова държавата дотира с 20 милиона. Цифрата излезе голяма. И аз се надявам за репортерите, журналистите, тези да ги знаят тези данни. Така че ви желая приятен ден на първи, живот и здраве. Дай Боже до тогава данните да са такива, да продължиме да... Господин Борисов, извинявайте.